Звъннаха ми и ми казаха, че ще излизаме. И единственото, което се иска от мен е да си взема камерата. И Бански. И не знам къде ще ходим, но ще ви взема с мен. Взимам. Задължително. Опа! Какво ровичкаш ти там, бе? Само проверявам. Какво проверяваш? Всички течности, ало-мало. Да няма после хълмър. Ау! А така трябва да се провери. Защото нали знаеш. Нямам как. Чакай да свърнем в багажника. Ще успея ли? Оп! Ако успееш тук. Успях, бе. Си Господ Бог. Чай, че нещо. Хръцкаше беше малко. Ръцкаше. Да, ми беше Хърпър. Ти ако знаеш аз колко неща съм взел. Оба! Здравей! Опа, добър Ще ден! го направим официално. Айде започваме! Айде, започваме купона. Така, отиваме да заредим и да вземем води, много важно. Да Без заредим и да вземем води. А храна ние какво ще ядем? Да, не е лоша идея. Директно минаваме през да вземем нещо бързо за хапване. Не за сега. За там. Да, за после. Питах го да те взема ли, да дойда ли. Той няма да ме взимаш сега. Аз не го чувствам. Не го чувствам. После звънна Виктор и вика, ами да, трябва да ме вземете. Шете, симпатичния. Казах на Цецо, аз ще взема Бански и ще взема още една кърпа и за тебе и ще дойдем те вземем. Еми, добре! Окей! Но ако всичко му е наредено, ще бъдеш. Всичко му е наредено, са надъхани. Да. И продължаваме нашето пътешествие. Кучето е отзад, така че гаси. Аре, къде ти е този? Да. Ой, маленька, здравей, бе! Здравей, бе, коте! Ох, мале, какво си хубаво! Ох, какво си ухилено! Малко скърци. Сега прискърци. Я да ви. Нищо ти няма, бе. Всичко точно. Опа! Идваш ли? Имам подарък за тебе. После. Почакаш, айде. Тя си взема това. Айде. Само горе ще ти трябва. Взимай гонища, Бански и тръгва. Ти какво прави? Бански аз имам. Какво прави да се? Кокошарник. Ала, Хонда! Айде, бе! Подаръкът ти те чака на задната седалка. Чао! Айде да продължаваме. За компоти за ръка. Сега, търсете. Ето ги, е там. Къде? Там. Оп! This is... Яшава. Доста маняци. Добър Три ден. часа по-късно с закъснението. Нищо не няма. Единия беше на майната си. Види него, той педала. Той беше на майната си от нас. Аз го питах по-рано. Той ще се вози отзаде. Всичките. Ние как сме спряли, сега си е бар, майка. Къде е? Кое са в багажника, ще Аз искам. Той не иска. Идвай с мене. Докато не излезем Да ходим за пиене. Сега? Покрия Да. с ходите и неща, знаете как. Какво се случва? Много се обърках вече. Не, пожарите на магазина ли? Какво сме? Какво снимаш направиш ти? Не питай. Просто не питай. Заредихме. И двамата питали да човеш като мисля. Просто не питай Звъни какво на стана. Цеко от телефона, му звъни в колата. Звъни на Виктор телефона, му звъни в колата. Викаме, ще ема ли направите? Не питай, беше ужасно. Ето да бъде, изпирайте си писанки. Обръсках камерата. На здраве, Цецо! Чакай. На здраве, Мъчи бай!
Имаха ми и беше ми ципая! Видя ли? И всички спряхме, за да може той да пика. Добре, иначе ще му звънна, сега като стигнем. Майко! Чай, че ни ще падне. Браво, бе! Мина? 30 метра проблема е, че може. Е! Пуска! Няма на него му отговаря. Юруш! Кажи ми, че го снима това. Peak Male Activities! Снимай му се! Аре, курви! Друг YouTube ги харесва. Хват! Браво, бе! Браво, не ме заболя, което беше странно. Някой трябва да снима как всеки седи, кой похапа. Добре ли ти е, Цецо? Той яде, винаги като яде му е добре. Да, те сега Изкачали. метнах една тройно четворно сморно салто и съм си много добре човек. Какво е четворно салто? Си е фърлил. Дава уроци в определен час. Да. Аз Трябва да не успеем да ставам. прескочим това. И долу ще бъдем. То не е била Супер. същата къща. Ще успеем ли? Епа, ще успеем, капитане. Е така. И само копчето за видео. Внимай, че в момента си държиш бъдещата кола в ръцете. В момента сме на видео. В момента сме на видео. И пак казвам, че калинката е много секси. Аре, вак. Снимам! Загубя пръв. И другите да хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Дева, части. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Ти си първи. Айде, Еви! Сега пази се. Пущам се! Виктор! Мръднал ли е? Мръднал е! Ара, ако искате, скочете с мене. Скачай! Ара, скочете с мене. Калинка, скачай! На видео сме! Ара, готови ли сте? Давай! Айде, 3, 2, 1. Момчета! Нищо не снимах. Тя, че ми е странно с този телефон. Ето тук трябва. Когато кажем. Давай. Удрик! Шутка е чудесна, но за твоя звер е тесна. Сама си лега! Да я, мамо, да я убева. Много ще я. Бате, вие сте нереални. Ма ти го бутна! Абе, как аз съм го бутал? Не, в стелката ви си. В стелката е! Добре.
Иво, багажничко! Спираме за малко! Upside, inside out! Yeah! Еба си якото. Еба си. Еба си залез. И всичкото това приключение започна в 2 на обяд. Горе-долу, когато звъннах на Виктор и му предложих да отидам. Не съжалявам, че каза. Така ще се завърта към това. Ще се завърта така към залеза. Не съжалявам, че казах да. И чувам комарите как ми щекат около ушите. Тръгвам си. Айде, бързо. Айде, ще комарите, верно. Айде, взимаме. Айде, бързо. Мами златен, как да му не изпапкаш дропчето? И тук ли бе, моето момче? Тук ли? Тук ли фана? Какво настъпи, бе? Пчела ли, бе? Дедовици! Мама и деба. Айде излизи от тука. Та пак. Любимото ми нещо от този край на България. Хвана! Мали я та хвана! Направихме ли си снимката докато идва това, бе? Та-да-ра-та-та! Вдигни, да не да дигнеш това. Кое? Кърпата. Кърпата трябва да я дигнеш. Мале, колко комари. Всичко ли е затворено? Да! Газ! Дръжте се! Комаре! Карай, че комарите ни изедоха! Майки ти дай ба! Вижте са! Like a bullet to your brain, come on! Outside, inside out! She vive la vida loca!